Здравейте всички, тук сме с victorkotov.wordpress.com и това е едно от поредните видеа с Gangster Vegas. Това са първите две мисии, които са най-лесни за минаване и всъщност като ги минете много пъти започват да ви дават по много пари. В случая аз съм ги минала може би над 100 пъти и ми дават много пари. Айде не стотина, десетина, ама много пари дават наистина и те са само първите две. Първата е малко по-дълга, а втората е много лесна. Втората просто трябва да се измъкнеш от полицайите, накрая да застреляш няколко човека. И е много лесно според мен. И сега ще ви покажа тях. Това е картата тук. Сега просто мога да разгледам. Ако искате някоя мисия, може просто да тапнете върху нея. Така, значи, ето сега мисиите се отварят от Quick Play. След това тези първата T-Missions. Аз съм ги минал до доста, обаче аз искам да съм на първата и на втората. Значи сега на втората ви показвам. Тя е лесна. Така. Това е началото и само. Така почва. Значи ето сега тук трябва да подкараш колата. Да избягаш, ето ти показва докъде трябва точно да стигнеш. Тук има просто едни коли и полицаите там. Вие трябва да им избягате. Ето така. Ето една полицейска кола. Сега тук има рязък завой, трябва да внимавате. Натиснете спирачката за малко за дрифт. Винаги се излиза от мястото. Тук има две полицейски коли, така му е лесно да ги заминете. И тук сега трябва да натиснете спирачката, защото ще се ударите, както аз се ударих. Сега тук трябва да се промъкнете под метрото. Ето. Има коли, затова по-добре минете от тук. Колоните не се ударите в тях, че няма да ги разбиете, за разлика от другите предмети. Рязък завой името. Ето тук винаги колата ще се удари и ще спре. Ето така. Все пак трябва да тръгнете. Тук не направих много мислена маневра. Но не беше вината. И сега тук стигате до едни полицейски коли, където спирате изведнъж да управлявате и компютъра ви управлява. Ето. Ето. Разбивате коли. И сега трябва да отидете до едно прикрито място. Ето. Така. Те непрекъснато говорят някакви неща. И така, сега тук. Ето това. Оп, внимавайте с тази маневра, гадна е. И тук свършва. Ход оферта някаква. Сега ще ви покажа първата мисия. Значи за първата мисия примерно за втората се изискват към 2-3 минутки, докато за първата се изискват вече 5-6, защото тя има и доста загледане към нея, но аз съм прескочил някои части, най-дългите. И сега ще ви покажа. Отивате пак на T-Missions. Тая е първата. Не, първата. И я селектвате. И мисията ви започва така. Започвате за първи път тази игра, го гледайте по-добре. Цялото. Не е толкова. Така, тук Франк Джейсън кара. Аз го прескочих в случая. Тук се упражнявате само да се биете, ето. Но това е само за началото. Ето, фляс. Винаги трябва да отивате повече към него, повече. Не да се отдалечавате, не да бягате, а винаги към него и да го притиснете. Разбира се, в началото той ви флясва един и така. Но сега има... Да, сега има филмче. С 100 деца се били.
Значи, това е леко скучно, нарочно не го пропуснах, защото е кратко. Знаеш какво става? Знаеш какво става? Бум! Айде, чао. Значи сега го скипнах, той има малко как избягва. Ето го. Сега вие малко се биете. Ето. Винаги го притисквайте към... Ето, виждате ли как аз отивам напред, само това конзолата ми е само напред. Напред, народе. Ето. Виждате ли? Флас. Айде, стърполи се. И сега той ще избяга. След това се случват някакви неща, блъскат го и идва Карен, която го спасява. Тук с пикапа и сега трябва да преодолеете няколко препятствия, като с един автомат или снайпер или да стреля... автомат. Да стреляте по тия деца зад вас. Ето виждате сега. Трябва да тапнете върху иконката и след малко ще ви се покаже да тапвате. Държите под око и сега ви се показва ето тук. Това го натискате и веднага започвате да стреляте. Ето сега ще се взриви. Взриви се. Ето сега се появяват два джипа, да. Значи аз направих голяма грешка, защото винаги един е първи, аз трябваше да застрелям първия, той като се взриви, взривява и задния след него. Сега ще се покажат май пак двама. От тук, да. Тук сега трябва да взривите първия, най-първия от всичките, ще се взриви втория и така ще ви стане по-лесно, а не като мен да направите същата грешка. Аз просто за по-бързо. Но ето. Сега... Имате още няколко човека. Не, сега ще стигнете до това с базуката. Базуката е много готина. Стоп! Базука. Спирате тук, гледайте. Вадат базуката, бум! И всичките зрят. Пикапът започва да дими. По принцип в играта, като ви задими колата, трябва да спрете да карате. Защото ще се взриви и ще умрете. Но тук, нали, това е само като за мисия направено. Тук е хеликоптера гаден. А той лесно се взривява, защото не е бронирания. Тук са двама. След малко ще дойдат още двама отстрани. Сега ще видите. Ето ги. Почти. Ги двамата. И още двама ще ми дойдат от лявата, от дясната страна. Ето ги дойдоха. Значи някой може да не ги взривите. Ето сега тук, нали, питах, може да плуваш и сега ще скочат и мисията ще свърши. И плуване! И това рекламира игри. И сме си на място. Дами и господа, благодаря, че ме гледахте. Гледайте другите ми видеа. Аз ще аплодвам ново видео всяка седмица. И играйте игрите, които ви харесват. Вие също си направете YouTube канал и за да може всички да ви гледат. Също при бързайте и please subscribe because when I collect 100 subscribers then I will upload a special video. Моля ви харесвайте канала ми, защото когато събера 100 сабскрайбера